Лови за калника отзаде друг път. Днеска тази стойка ще садам. Какви ще ротиви? СВ Мотек. Мотек, Вотек. Ще нямам идея кое каква роля играе. Те ще го слагам, къде ще го слагам. Аха, мога да влизам в интернет да видя как се поставя. Добре. Значи трябва да видим как се поставя. Тук ми се вижда доста щороти има. Кой къде влиза, къде как влиза, къде се затяга. Хиляда щороти. Ще има и нерви, ама да видим. Добре. Айде да видим. Готино. NC 750X на Honda. Заедно с той кожено NC 750X. Готино е. На обуз за включващо устройство с лампичка и налит лок. Доволен съм. Много красиво. Много жестоко е. Трябва да дойде тук, аз трябва да съм оттатък. Защото по описите, както ги да, оттатъка трябва да стане цялата далавера. А той как влиза, един го спознай. Тук добре, тук. Вкара го. Добре, излъгахме го. Тук да ни удря на желязо. Така. С две втулки, с две шайби и се завиват по списъка както е. И сега става интересно. Има някакви скобилица, какво са, не ги знам. Какви отиват, какво правят, как се хващат. Един го спознай. Ще става интересно, ама да видим. Тук влиза болта, после влиза гайка, да го законтри и после влиза някаква втулка. И след това тази втулка се навива направо на рамата над стойката. Каква роля играе? Сигурно пружината ще държи нещо. И най-вероятно пружината, обаче пружината... тя се хваща долу. Долу за стойката. Елементарно. Добре, Лотсън, разбрах. Болчето в резбата вътре на самата стойка. Според мен всичко е много елементарно. Пружината се хваща тук и тук. Тук има една втулка. Ето е. С един болт.
с една контрагайка. Контрагайката трябва да бъде фаната към болта, за да може тук да той да играе нагоре-надолу. Зависи на къде е стойката. Тук се фаща с един болт. Това е болта. Има резба на самата стойка. Има втулка. И втулката има шайба. Елементарно. Тук има една подложка. Да не се удара, обаче в момента се удара, защото не съм сложил кората. Тук отдолу има кора. Пак на Мотек. SV Мотек. Без кора няма да стане. И така. За сега работи. Сега ще го стегна. И това е. Приключвам с това.